Я Ритай. Аз съм красива. Я покажи сега как плуваш на тати да покажем. Легни, де. Как лягаш по очички сега? Аз да. А как се облягаш и плуваш? Ярите сега с краченца. Като жабка, нали? Като жабка. И ела. А я направи принцеса. Къде се като пай? И сега каква си? Принцеса. Защо? Аз потел палаука. Саду потулети имам. Имаш ли? Да. И аз си оправи притончето. Как си даваш косата назад? Само И така. А, така. Я се облегни сега, главичката си я облегни назад. Как си лягаш? Нека лягам. Ритай сега с краченца да покажеш. Как риташ силно? Ау! Много така е басейна. Айде легни сега назад.